Студентски град сме. Ето следващата пратка, където дойде току-що. Сега ще ви ги снимам. Така. Кимко. 300 кубика. Още с калта. С документи за регистрация в КАТ и CF Moto. 500 дълга база. Ето втората степенка. 4x4, бързи бавни, независимо качване. С документи за КАТ. Ето момчета ми ги карат директно вече. Не ги прехвърляме по околовръстно напред-назад от бусовете с техните на маркета. Сега са само две, ако са 5, пак ще има нещо по-различно, но ще видим. Сега само са две за днеска. Звънете, пишете, Instagram, TikTok, Студентски град, Жак Натан 11, ще има телефон за връзка, Viber, WhatsApp. Цените са топ.